да стартираме и един от най-важните ритуали към едно такова тържество. Естествено, ритуалът, в който вие, уважаемите гости, връчвате вашите подаръци към малкия принц Джан. Разбира се, ще стартираме с баба и дядо, но преди това Милен и Надя ги чакам да дойдат тук. Ага, Нердесин, къде си, батко? Кларинета. Винаги стоиш на полусъединител, нямаш търпение. Малък човек изглеждаше, ама да имаш големи възможности. И голямо сърце. Направи един готин инструментал сега да ни вплечетиш, така да ни спечелиш на макс. По принцип, знаеш, преди време, ти трябва да знаеш, на всяко едно тържество преди даряването имаше дакъва се. Обаче ние няма да го направим сега, нали, от 20 век, защото вече сме в 21-ви. Модернизирай го малко, деца, вика, импровизирай с твоя прекрасен оркестър. Да видим. Дами и господа, аплодисменти за трио Бенц, едно инструменталце. Чакам Милен и Надя да дойдат и след което започваме. На здраве, Райков. Райков, на здраве, Райков. Чакам те да дойдеш при мене, след малко думата ще дам, да знаеш. Благодарим ти да се живи и здрави, момчета. Благодарим ви. Страхотни сте.
Сега, дами и господа, естествено, вече стана традиция и както се казва и ритуал. Малко басите, може ли да намалите на моя микрофон, че и без това буча, хептен да не буча. А, така. Да е приятно хората да им е готино, а така, супер. Да не ги натоварваме с още баси и още баси. Дами и господа, както казах преди малко, стана традиция и ритуал. Дали родители на младоженец, дали родители на дете, на което празнуваме сюнет, кръщане и така нататък, да изказват лично те своите благодарности към всички вас и да пожелаят нещо на своето дете. Затова, дами и господа, бих искал с вашите аплодисменти на първо време да поканя Милен тук при мене, за да му дам думата, той се притесни. Извън сценария, ама добре, нали? Ще справиш, бе? Естествено. Разбира се, че няма как да се притесниш. Аплодисменти за Милен, дами и господа, за Дин Сайбията. Първо искам да ви благодаря, че ни уважихте, че дойдохте. Всички вие, наши близки приятели, роднини, родители, братя и сестри. Наистина, през тази година, къде се приготвяхме, наистина преминахме и трудни, и добри моменти, но постигнахме целта да бъдем заедно всички. Благодаря ви много. Бъдете живи и здрави. Господа ви благослови изобилно. Всички уважавайте се, обичайте се и не вършете зло, вършете добро. Благодарим ви. Наде, моли ли се, две приказки. Заповядай, аплодисменти и за нея, дами и господа, за мама, за майката на Джан. А така? Ами, аз искам да благодаря на всички. Всички сте добре дошли. Надявам се да ви е приятно. Бъдете живи и здрави със семействата, много щастливи. И ви пожелавам да се чувствате много добре, да се прекарвате много добре. И на здраве. А, така. И на здраве. Между другото, дами и господа, Милен преди малко ми казва, ако на някой нещо му липсва, въобще да не се притеснява, да се обръща спокойно към обслужващия персонал, има достатъчно и алкохол, и безалкохолно, и ядене, и пиене, и така нататък. Така че забавлявайте се. И аз ще пиете и живейте този прекрасен момент. Естествено, дами и господа, сещате се, че тук няма мъжка страна, женска страна. Тук страната е една, страната на Джан. Затова ще започнем първо с баби и дядовци, след това лели и чичовци на Джан, след това всички братовчеди на Джан. И така нататък, и така нататък. Няма смисъл да разделяме сега, хайде сега страната на Милен, пък хайде после страната на Надя. Тук вече страната е една, страната на Джан. Така че първо очаквам родителите на Милен, те стоят на полусъединител, готови са и ги каня тук при мен официално, заповядайте. Горди, щастливи, баба и дядо са те. Горди, щастливи, пожелавам ви още много щастие. Не знам дали имате правнуци, ама ви пожелавам от сърце да имате и много правнуци. Амин. Заповядай. Започваме с 10 евро за водещия, за камерата Aldin TV 10 евро. За оркестъра, разбира се, 20 евро. Обслужващия персонал е готов. Остана главния герой. Джан. Започват своето даряване, уважаеми дами и господа. 100. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900, 1000, 1000 евро до тук, уважаеми дами и господа, както се казва, първоначална вноска. Нека да звучи един хубавки чек за тях. И сега иде.
Продължават, уважаеми дами и господа, даряването на баба и дядо. 1100 станаха, 1200, 1300, 1400, 1500, и 600, и 700, и 800, и 900, 2000 евро от баба и дядо, родителите на Милен, да са живи и здрави. Нека да звучи още един хубав кичек за тях. Родителите на Милен, виждам брата на Милен с неговото семейство, вече е готов. Аз те видях, че си готов и за това. После другите баба и дядо заедно с лелята ще дойдат. Окей, те да минат. Заповядайте, баба и дядо. На Надя родителите, заповядайте. Също много щастливи, с блясък в очите от щастие. Цяла нощ блести на дядото. Очите блестят от щастие, винаги така да блестят, ти пожелавам. Винаги така. Заповядай малко по-близо до мен, ако обичаш. 10 евро за Aldin TV. За черната гайда Диан Душков специално 10 евро. Утре на летището да пиеш виенско кафе. И за водещия. Благодаря ти. Благодаря. Така. И започваме подаръка към малкия принц, към техния принц, техния внук Джан. Започваме с 100 евро, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. 1000 евро до тука, една музика да звучи специално за родителите на Надя. Чека продължава и даряването продължава. 1100. Диански, подлагай гайдата. Подлагай, Диане, тая черна и невероятна гайда. Диане и песа. Хиляда и четири софи. Хиляда и пет софи. Хиляда и шест софи. Хиляда и седем софи. Хиляда и осем соти. Хиляда и девет соти. Две хиляди евро. Айде, Душко, за баба и дядо. Thank you.
2000 евро казахме от баба и дядо. Продължава даряването с лелята на малкия принц, рожденничката. От Ани 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро от леля Ани. Да изжива и здрава. Хайде за рожденичката да звучи един хубав кичек и да се подготвя Чичото и неговото семейство. Ани, какво забрави? Изпратени дарявания от някого. От България, братовчедите и братовчедките, които не можаха да присъстват, си изпратиха даряванията. От леля Селиме, 100, 200, 300, 400, 500 евро от леля Селиме и нейното семейство. От Фани до Душ, 100 евро са изпратили. Братовчетката Йолми е изпратила 200 евро. Братовчета Орхан е изпратил 200 евро. Джана, братовчетката е изпратила 250 евро. За живи и здрави всички, които са си изпратили даряваните от България. Чичото готов ли е, Чичото? Хайде, Чичо! От коя година насам си готов? 1991-а, ти да видиш. Към камерата само ще те помоля да се обърнеш така, да може Алдин ТВ да те снима подобаващо. Зико не можа да присъства, изпрати своето даряване. 100, 200, 300, 400, 500 евро е изпратил Зико и неговото семейство. За Зико да го поздравиме. Айде да поздравиме Зико. Стартира даряването на Чичото и неговото семейство. 20 евро за водещия, 20 за музиката, 20 за камерата и за своя племенник дарява. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро. Лелета ще продължи. Това са 1000 до тука. 1050 и 100 и 150 и 200 и 250 и 300 и 350 и 400 и 450 и 500. 1500 евро! Живи, здрави, бъдете, една музика за вас специално. Айде, Чишо! Айде за най-готиния Чичо до планетата! Айде! Шак! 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 Айде за двамата братя! Шак! Айде
20 точки от птичето! Още 20 точки! Айди за домата, братя! Семейство, Лелята идва при мене. Как се казва Лелята? Добре. На Милен Чичото, Чичо Шони и неговото семейство. 100, 200, 300, 400, 500 евро от Чичо Шони и неговото семейство. Един Преславски кюшек да звучи. Айди чека през лова! Айди и шак! Продължаваме напред. Благодарим на Чичо Шони и неговото семейство. Заповядайте, дами и господа, близки на малкия Джан. Казвам близки на малкия Джан. Без значение дали сте от страната на Милен или на Надя. Би трябвало вие да знаете най-добре, дами и господа, така че не чакайте официална покана. А теж да вълшоу, какво искате да дарявате или не можах да разбера? Така, Митко от Пловдив и не от семейство даряват 150 евро. Са живи и здрави. Да видим сега кой е при мен, заповядай. От Вратовседа Ники и не от семейство Галя даряват 100, 200, 300, 400, 500 евро от Ники и Галя. Живее ми се, много ми се живее, казва той. Така че поздравете го. 10 евро дава на мене, да е жив и здрав. 20 за музиката. Живее ми се, много ми се живее. Галя, благодарим ви, живи и здрави бъдете. Миленски, сега ще ви помоля да застанете от тази страна на мене, за да може който иска да се снима с вас. Малко ще помоля само, дами и господа, да идвате от една хубава колона тук. Няколко дарявания и тогава ще поздравяваме, за да може да набереме малко така скорост във времето, защото времето напредва. Добре дошъл. Братовседа Ивайло и неговото семейство даряват 100, 200, 300 евро. Да са живи и здрави. Ивайло, минете за една снимка. Аз ще взема още едно даряване и ще ви поздравиме. Тони Райков дарява 50, 70, 90, 100, 120, 140, 160, 180, 200 евро от Тони Райков и неговото семейство. И 10 дава на мене. Благодаря ти, Тони. Така. От братовчера на Милен, Рожди и неговото семейство, само че моля ви малко отворете алея, така от една страна, тук да може да бъде отворено, за да може да снима колегата. 100, 200 и още 100, 300 евро. Благодаря ти, жив и здрав бъди. Така, направете си една хубава снимка за спомен.
от Леля Айше и нейното семейство 200 евро. Още едно даряване взимам и пускам музиката да ви поздравиме. Джевад Парламент. А ти негов син ли си, бе, верно? Браво на нашия колега Джевад от Парламент. 200 евро. Една музика за всички, които са дарили до момента. Отворете алая малко, ако обичате. Четката на Ермани и нейното семейство. Терминатори. 300 евро даряват да са живи и здрави. Минете за снимка. Ерджан Аркадашен Дан. Дин Сайминин. Вайлесин Ден. 100. 200. 300. 400. 500 евро. Живи и здрави. Още едно даряване вземаме и пускаме музиката, ще играете заедно. Феро Аркадашен Дан. 100, 200, 300, 400, 500 евро. Една музика за двамата приятели специално. Да благодарим ви. Живи и здрави. Рожди от Градище и неговото семейство дарява 200 евро. Са живи и здрави. От Юсейн и Ани. 100, 200, 300 евро от Юсейн и Ани. Живи и здрави да бъдат. Една музика да звучи за тях специално за двете семейства. От Тони и Пакизе 200 евро даряват, живи и здрави да бъдат. Добре дошъл, бате. Тюркче ме изтесен, конешвай. Aninin ve Tony'nin babasından bana geldi 10 euro sağ olasın. Çalgıcılara 10 euro. Kameraya 20 euro. Bravo. Tega. Za Malkia Prince 100. 100. Tony'nin kardeşinden Vicky'den 100. Така. 100 евро от тях, добре. Гюрбеяздан, Тонинин бабасындан ve анасындан 200 евро. Алга, heyecanlısın, beni de heyecanlandırdı reisin. Anlayamıyorum, anlaşamayız seninle bu akşam.
Япма. Данчо'nun çocuklarından Hüseyinço'dan 200 euro. Kimden? Danço'nun küçük çocuğundan Tulu'dan 200 euro. Bir oynaması yapın bu adama bak. Oynatların güzel bu adamı. Haydi bıçak. Цялото семейство, бъдете живи и здрави, Сало Марулун, заповядайте. О, Luxury Beauty Salon. 150 евро, са живи и здрави, Luxury Beauty Salon, заповядайте. От Варна, Али и Лейля даряват 100 евро. 150 евро, новички са, залепнали са. Живи и здрави. И с Малагата дарява 200 евро. Севинч от Дуизбург да дойде да си вземе даряването. 200 евро има за него. За него. За Севинч. Една снимка за спомен си направете. Варнала Енгин ве Айшеден 150 евро. Саосунар. Varna'dan Tülay ve Mıydin'den 100, 200, 300, 400 euro. Sağ olsunlar, var olsunlar. Teşekkür ettik. Od Şaban, od Varna, yine od zemeyso 150 euro. Sıcımı izdravi, bugudurim ti. Varna'dan Sali'den ve ailesinden 200 euro. Sağ olsun, var olsun. Teşekkür ettik. Kolegi, en o piyano mozdu na prajte da zvuči ve kuru kuru gitmelim. Alego, hoş gelmişin. Ena familija Kabakovi, dami i gospoda, prekrasna familija Ali Kabakov, който je sobstvenik i upravitel na najdobrija hraniteljna magazin v Zaj od Rotterdam. I negoto semejstvo darjavat 200 euro, da se živi i zdravi. I za vodišti je 20 euro, blagodarite. Milenin bratovçetkasından, Anelya'dan ve ailesinden 200 euro. Sağ olsunlar, teşekkür ettik. Ondan da dakikayı alayım, bir oyun havası oynayacağınız mı? Haydi bakalım. Od kogo bate? Cevat i Filiz darjavat 200 euro. Da se živi zdaj, jedna muzika napravite sa cijelo to semejstvo, kolegi. Ali colleghi, ajde babo. Cita Fadies. Ajde, ajde babo, babo le. Te queria. Te queria. Oh. Ajde, ajde babo, babo le. Чекелия, чекелия. Ей! Браво, браво, браво на цялата го семейство. Продължаваме напред, заповядайте. Кузенлеринден, кимин миленин ми? Наденен кузенлеринден, Селиме ве, Саниеден, Юс. 200, 300, 400, 450, 500 euro kuzenlerden, Saniye ve Selime'den sağ olsunlar, var olsunlar. Bravo. Kızlar, bir şeyler yapalım mı size? İki yudum. Hadi iki yudum oynattıralım. (Gülüyor)
добре дошъл, казвам на Денис и негото семейство, даряват 200 евро да бъдат живи и здрави. Самет дарява 100 евро, живи и здрави да бъде. Семейството на Ивото 200 евро даряват, живи и здрави. Байрам Дерели Яшкадан, Юзели Евросалсон. Виж колко трудно се изговаря. Байрам Дерели. Кажи го на един път. Байрам Дерели. Сенгенсер. След малко. Бедрито от Вардун дарява 200 евро. Жив и здрав. От сина на Мустафата и Яшкото от Веселиново и Мустафата, казах, даряват 300 евро да бъдат живи и здрави. Благодаря ти. Веселиново ли? Нерде Ямбул, нерде Истанбул. Аз Веселино говоря, той е Асеновград. Чак от Асеновград, дами и господа, имаме гости. Как ти беше името, приятеля? Захари, 100 евро дарява Захари, дай жив и здрав. Славчо, братовчеда Славчо, 200 евро дарява, дай жив и здрав. Алдин ТВ, моят приятел и колега и най-добрият професионалист, да ми е жив и здрав, и неговото семейство, 200 евро даряват, жив и здрав, и Бирой Нова Самойлиджан. Да съобщим. Дами и господа, на 24 май, заповядайте в Дуизбург на сватбата на неговата дъщеря. Всички сте поканени. Беломорци, Нехат, магазинера, 150 евро дарява, да е жив и здрав. Айден Златарски, неговия син е тук, 150 евро от него, да е жив и здрав. Здрасти. От Милен и Еми, 150 евро, Адаша Милен, жив и здрав, бъде. И за най-добрия водещ, казва той на Балканите, с 10 евро дава, благодаря ти. От Асанчо и Рени, 150 евро, да се живи и здрави. Бате Айден, пак се виждаме, ние всеки ден сме заедно тези дни, по участията. Ти направо трябва с мене, бера верги да рим бале, дюндере. Айден Шуменско-Златарско-Варненския, 10 евро за мене дава. И 200 евро дарява на малкия принц, да е жив и здрав. Ицо и Албена от Пазарджик даряват 400 евро, да са живи и здрави. На Милен приятела Емрата дарява 150 евро, да е жив и здрав. Този един. Съткадан ме е лесен ден и кюи за евро. Денис от Беломорци, приятел на Милен, 150 евро дарява, да е жив и здрав. От семейството на Юсейн, 150 евро. Юсейн и Мерием, 200 евро дарява, да са живи и здрави. Какво се случва тук отзад? В ТикТок ще влезиме накрая, май. А на дън бе, сега ще се кирженя на масе. Здрасти! Добре дошъл! Познаваме се, ама. Да, бе, човек. Ей! Чита крала Манашия, тукашния чита. Тукашния чита. Кога е чита? 10 евро от читата за мене, благодаря ти. Тулай от Вярна, Тюляй. Изпратила даряването, 100. Не да се не бе чита. Тюлай да дойде от Варна, да си вземе даряването от читата. Той разбра. Той като си чу името, разбра за какво иде реч. 100 евро за тебе от читата и от читата за малкия принц.
100, 200 евро. Севджани Мустафата, 200 евро. И читата, са живи и здрави. Юсейн и неговото семейство даряват 100 евро. Попет от Златар, 150 евро дарява, жив и здрав да бъде. Салито и неговото семейство, 200 евро. А да не е десен ма? А сега ни бравам да се не бавали. Чепка. Топа сам на елесен ден, 100 евро. Пак екипа на Алдин ТВ, брата на Алдин, 100 евро топача. Здрасти, брат ми. От първия брат от Шет, Хахото и неговото семейство, Какъл Вена, добре дошли, от Белгия пристигнаха. 500 евро даряват Хахото и Какъл Вена да са живи и здрави. 10 за водещия, 10 за музиката. Хайде заедно с Гева ще играйте, малко само изчакай. Гева и Роуз, пак братовчетка на Милен. 50, 100, 150, 200 евро от Геви и Роуз. Една музика да дойде за двете семейства специално. Добре дошъл. Бобито от Мараш дарява 200 евро. Жив и здрав да бъде. 10 евро за музиката дава. 10 евро за водещия. Благодаря ти. И 10 евро за камерата за Алдин ТВ. Бобито от Мараш, жив и здрав да бъдеш. На здраве. Мушето от Мараш, комшията, е изпратил своето даряне 100 евро. Живи здрав бъди, благодаря ти. Заповядайте за една хубава семейна голяма снимка, а ние продължаваме с следващия даряващ. От Златар, Алито и неговото семейство, 150 евро даряват да са живи и здрави. Вежди от Златар, 150 евро. Абе, много разнообразие, Златар, Мараш, Шумен, фамилията голяма, приятелите големи, Байрам Дере, Салманово, Златна Линива, Амет и неговото семейство, 150 евро, Бюрхан от Златна Нива, 100 евро, Неждет от Златар, 150 евро, от Денис и не от семейство 150 евро. И от Рамадан 150 евро. Здрасти, бате, добре дошъл. Вергил и него от семейство 150 евро даряват. Живи и здрави да са. Тунчерден, Вейлесин ден, Юзели евро. Тунчерко Суравакмах. Та ще и дани за Нувардък четвъртък там, Богинекадар. Денис и семейството 150 евро. Живи здрав. Здрасти, добре дошъл. Мечо количките Дивдядово, 150 евро. За какви колички става въпрос, Мечо? Е, кажи ги, да, кажи ги. Летящите колички. Фикрет и Мерлин от Градище. 150 евро даряват да са живи и здрави. От Лиляна и Мустафа 300 евро. Живи и здрави, бъдете. Мерси. Заповядайте. Добре дошли. Българджа, Маконошем, Трикче, Минаси, Десенс.
А, Гюнай от Златар. Добре. 150 евро дарява Гюнай. Живи здраве да бъде. Добре дошъл. Компира от Златар. 100 евро дарява да е жив и здрав. Здрасти. Ти си със сериозния глас. Запомнил съм те и той такъв дрезгав глас има. Я кажи на добър вечер да чуя. Кажи бе, кажи. Ще, няма да ми изядеш хляба, не бой се, водещи всеки ден се раждат последно време, тъй че кажи две приказки. 100 евро от копчето. Искам баздади. Как беше? Топчето дарява 200 евро да е жив и здрав. Bizim Coşkun'dan. Coşkun'dan klarinetisten Granatacı'dan 200 euro ve ailesinden. Remzi'den ve ailesinden 250 euro. Hoş geldin. Kadir ve Saniye'den 100 euro sağ olsunlar, var olsunlar. Zapoverdeyte. Добре дошли. Как се казваш, приятели? Лимбо. А, Ибо. Извинявай. Не чувам вече. Оглушах от ете от музиканти. Не видиш да свират силно. Ибо и неговото семейство, братовчеда, дарява 100, 200, 300, 400, 500 евро от братовчеда Ибо да е жив и здрав. Ти също ли си братовчет? Айде, двамата ще ви. Първи братовчет и на Надя ще ги поздравим заедно след малко. Курнас и неговото семейство 100, 200, 300, 400, 500 евро и от Курнас и неговото семейство за първите братовчети. И ти ли си първи братовчет? Айде, лайти. Как се казваш? Хасан. Първият братовчет Хасан дарява 300 евро. Жив и здрав да бъде. Благо за първите братовчери да звучи една хубава музика. Хайде! Дияне, патент имало. Това, за което ти говоря. От пастор Бисер, дами и господа, дарява 400 евро. Да е жив и здрав. Пастор Бисер. Заповядай. От Васко, приятел на Милен и неговото семейство, 200 евро даряват. Да си живи и здрави. Заповядай. Ангел от Перущица. Петстотин евро дарява Ангел от Перущица. Жив и здрав да бъде. Фердиаган беже. Ферди. Ферхан. От Ферхан и неговото семейство, уважаеми дами и господа, и тук при мене. 10 евро дава за водещия. Благодаря ти. Радвам се, че ти харесва. Радвам се, че ти харесва. И 150 евро дарява на малкия принц Ферхан и неговото семейство. Благодаря. От църквица Киседжика Гюнер дарява 150 евро. Жив и здрав да бъде. Ти на Киседжика ходил ли си да си видиш? Хубави сватби. Как се казва, бе? Хилми, комшията и неговото семейство, дарява 200 евро, да е жив и здрав. Добър вечер, госпожа, добре дошла. А така, Сали Маркет, дами и господа, даряват 300 евро, да са живи и здрави. Сали Маркет. 10 евро за водещия, 10 евро за камерата специално.
и 20 евро за музиката от Сали Маркет. Благодарим ви. Добър вечер. Реджеп и Шанай даряват 100, 200, 300 евро. Живи и здрави. Благодарим. Назмито от Църквица 100 евро дарява. Бейхан от Нови пазар. О, Сонек. Ти ли си? Браво. Демек с костюма, видя ли как игра? Милене, с костюма как игра? Сега ще го видя без костюма, дали пак той ще играе. Йордан Илиев, как ти беше? Бейхан от Нови пазар, 200 евро дарява. Да е жив и здрав. Сина на пак едни наши колеги, Каракаш Тиви, Каракашен Чоджондан, Яни Пазардан, Юз Евро Саосун Варолсун, Долан Кардеши, Мош Герден. Дядо ти тая вечер на участие в мелодията, знаеш ли? Поздрави на Батко Ердоан, Свежен Асенов. После като гледа лайфа, колегата в момента води даряването в мелодията. 150 евро от Долан и не от семейство. Оккадан, Бизим Оккадан. Орхан, бе? Орхан и Ферия, 200 евро дарява. За Батко си Ферхан има Орхан едно даряване, така че Батко Ферхан да заповяда да си вземе даряването от Орхан. Орхан Гелбута, Рафасата, Рафама. Ферхан, аби, чуваш ли ме? Там чува ли се добре, не знам. Ако обичаш, заповядай. Не се ли чува там? Верно ли, бе? Заповядай, бъде. Адаш, Съпчо. Сабин Съпчо се тая. Адаш ще ми. 150 евро от Съпчо. Жив и здрав да бъде. Добър вечер. Добре дошъл. Отченко и Красимира от Пловдив даряват 200 евро. Да бъдат живи и здрави. Благодарим. Заповядайте. Фикрет и семейството даряват 300 евро. Живи и здрави да бъдат. От братовчетката на Милен Севджихан и нейното семейство 300 евро даряват. Живи и здрави. От Пилето и негото семейство, сина му е тук, негов представител 150 евро. Живи и здрави бъде, благодарим ти. Рейхан и негото семейство. 100, 200, 300 евро. Кога беше събитието? Да го съобщим. 23 юни, дами и господа, заповядайте на събитието на Ферхан. Сюнет ли беше Ферхан? Рожденният ден. Диан Душков утре ще каже дали ще бъде там. На полусъединител е Диан Душков все още. Какво стана пак, бате? От Дидо, Руменов и Айгюн са изпратили своето даряване. 100 евро да са живи и здрави. От семейството на Междин, от Преслав, 100. И още 100, 200 евро. Живи и здрави. Съпояде, приятелю. От Мусито, 200 евро. Тук при мен, уважаеми дами и господа, един от най-добрите стилисти, коафьори, бербери. Синът на Батко Асан, Ерсан, салон Aerostyle. Заповядай, Ош Гермишен. Боа в теге, че мери. Ерсан е най-добрия браснар. 20 евро за водещия дава, благодаря ти. И 200 евро за малкия принц. Бубаначок селям беннен. Ерсан е най-добрия браснар. Абсолютно. Исмаил и негото семейство. Нейрулун, дюнюне гидеме миш гечен афта, Нейрул гелсин дакасыны алсын. О, ептен янында. 100 евро сана. И за малкия принц 150 евро. Още един изключителен стилист, пак бербер. Да е жив и здрав. 100 евро дава за малкия принц. И за водещия дава 10 евро. Жив и здрав да бъде.
Али Шага Саул Варол. Да си ми жив и здрав от Али Шагата. Нерол и неговото семейство 250 евро дарява. Ти какво забрай? Нерол, чакай. От Чичото на Малкия принц има за тебе 150 евро, защото не можа да присъства на твоето събитие. Заповядай. Продължаваме напред. Заповядайте. Добре дошли. Азис. На... Азис и Йълдъс са изпратили 150 евро, да са живи и здрави. Фейко и неговото семейство 200 евро даряват, да са живи и здрави. Ахтер ден, вегде син ден, Ахтер Ожгалден. 150 евро от моя приятел Ахтер. Юри, заповядай Юри. От Дивдядово. Юри и Дивдядово и неговото семейство даряват 200 евро. От таткото на Юрито, пак от Дивдядово. Също дарява 200, така че от семейството им стана 400 евро общо. И от сватото, дядото на Юрито, Мемец, и той дарява 200 евро. Живи и здрави бъдете, благодарим ви. Братовчета на Милен вежди до и неговото семейство 100. 200. 300, 400, 500 евро от братовчета Вежди и неговото семейство. Абе, един кючек да изиграете всички, които сте дарили до момента. Хайде, изиграйте един кючек. Хайде, специално за всички. Нуртен и Денис даряват 200 евро, да са живи и здрави. И 50 евро за каката на Джан, за Елизабет специално. Тези са за Елизабет. Къде си Елизабет? Заповядайте, господине. Много сте шик с тая папионка. Много добре изглеждате. Опа, Монтана. Филио от Монтана. Северо-западна България. 200 евро от Филио. Жив и здрав. Заповядайте. Като гледам как се усмихнат и ти си оттам. Не са ли? Откъде? Поляри. Как се казваш? Димитър Геджуменов, треньора. 150 евро дарява да е жив и здрав. Здрасти, добре дошъл. Али Манафов, Сашко от Пловдив, е изпратил... Трябваше да тръгне, не е изпратил, ставил си е даряването, 200 евро от него, от Манафов. Велко от Преслав дарява 200 евро да е жив и здрав. От Бурак, приятела, 200 евро. Жив и здрав да бъде. От Ясен, 150 евро. От Мимин, 200 евро. Живи здрав да бъде, Мимин. Да. Юсейн,
от Преслав и негото семейство. 100, 200, 300 евро. Жив и здрав да бъде. Мемет, какво ли си викаш вече? Колко пъти съм пред този човек и все трябва да му се представя. Мемет от Строиново, 200 евро. Жив и здрав да бъде. Сунай от Златар, 200. Гюнай от Златар, 200 евро. В ТикТок ли ма вкара, бе? И там липсвах там. Ела при мене поне, е тук двамата да водим. Яли, Анама. Яли, Яли. Сал ТикТок още не бей, ле. Ето най-новия вода ще бъде той. Само след малко ще го чуете. Колко човека ни гледат? Споделяйте лайфа. Кадири и Есмералда да дават 200 евро да са живи и здрави. Добре дошъл, приятелю. Как се казва, ще ни кажеш? Айдън и негото семейство 50, 100 и още 100, 200 евро от Айдън, живи и здрав да бъде. Цял съм варал сон. Би долама, ябам бъгалам долама. Семейството на Октай, 100, 150, 200, 250, 300 евро от семейството на Октай, да са живи и здрави. Заповядайте. От братовчеда на Милен, Симбат и негото семейство, 200 евро от Симбат, да са живи и здрави. Заповядайте. От Гюнеш, 200 евро. От Ерджан и Айлян, също и малкия Яс, 200 евро. Саше, айде идвай, че виж какво става тук, тиктоци, лайфове, 6000 зрителя, 7500 лайка и 9800 коментара. Виж какво става, Саше. Покажи Сашо Райков, твой колега и приятел. Тук е голям тандем. Дами и господа, другата седмица на 18 май 2024 година заповядайте в Опера Денак, за да отпразнувате рождения ден на малката принцеса на Сашо и неговата съпруга. Сашо Райков дава за водещия 10 евро, за музиката 10 евро, за камерата Aldin TV 10 евро. Искаш да подложим ли? Явашева. Започва даряването на Сашо Райков и неговото семейство 100 евро! Хайде, яса! Райков и негов семейство. Между
Между другото, да отбележим, вие знаете, със сигурност, ама Сашо и Милен са изключително добри приятели. Жената на Сашо каза го гудки. Това е от последния клип в TikTok. Много беше забавен, гледах го между другото и аз го гледах. Какво? Щом толкова се обичат да се оженят. Гугутките, викаш. Така. Светослав Маджаров и неговото семейство даряват 100, 200, 300, 300 евро. За музиката дават една пара. Светослав Маджаров и неговото семейство. Светлио, къде ходиш там да правиш пазарлъци с оркестъра? Кажи ми какво се случва? 300 евро до тука ли сме? Първоначално ли? Приключихме ли с даря? Първоначално. А така, обяснявай на мене да съм в час с ситуацията в момента. Какво се случва? Хайде музика, 300 евро до тука. Понабага, точно така. Ела тука, бе. Хайде, хайде, бабо, бабо, не, не керенео. Хайде, хайде, бабо, ой, ти керенео, ой, ти керенео. Светлио, продължаваме ли? 400 станаха, 500 станаха. Това ли е, Светлио? Говори бе, човек, говори. 500 евро до тука от Светлио. Без музика играе, без музика. Виж, няма търпение, няма ритъм, обаче той играе. Благо! Оня са, ня са, ня са, оли лика ня било, оли лика ня било, о, по, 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 по. Шестсотин, 700, 800 евро от Светлио Маджаров и не от семейство. Благодарим ви, напред си една хубава снимка, семейна за спомен. А ние продължаваме напред, заповядайте. От Хачи и семейството 250 евро. Живи и здрави. Какво искаш, кажи? Виждам, че си подготвил 20 евро, кажи ми какво искаш. Тачко, Мехменов, айде и Киодон Бирше, яп, Хачо я. Тачо, поздравя, Хачо. Ле-ле-ле, ти-де-ле, ти-де-ле-ле. Здрасти, добре дошъл, приятелю. Емрах и Сабрина от Амстердам, гостите 200 евро даряват. Да са ни живи и здрави, благодарим ви.
една снимка за спомен ще си направите. Гелден Микалан. Ти ли си наред вече? Ела сега тук. Чакай малко да се разчисти Алая, че при... Медамос, кити, текти, смеджена. Ага, ойна масара, да. Изведнери. Ош келди, кити, бада, сята, да. Ош келди, кити, бада. И бурда, да, ката, нямлас. И шипи, не калда. Живи и здрави! Дами и господа, ела тук сега, ела, моля ти се, той трябва да, да... Това е един великолепен момент. Великолепен момент съм те срещнал тук, Герсения на Мусър. Тук при мен е един от много добрите приятели на Милен, най-добрия тиктокър, който пожела лично да отправи своето пожелание към Малкия принц и към неговите родители. Иска да каже две приказки, асоциирайки пантомимата на парадоксалната митропология, базирайки се на неговите солидни аргументи. Давам думата на най-добрия тиктокър. Батко, първоначално ти каква български толкова зритература хубаваш? Значи, какво пожелаваш на Малкия принц? Да е щастлив, да е майката услушан и бащата. Това жената ли е? Наистина ли така говори през цялото време? А? По принцип турски говори, български е малко. И изобщо. Турски правя. Турски тут малко турена, мама нещо. На твой приятел какво искаш да пожелаеш? На Милен и на негото? Да са живи и здрави всички. Кой додеш? Додеш и Йорк. А добре, какво мислиш? Какво мислиш за... това перформанса на оркестъра тази вечер и на Тачо Мехмедев, според тебе справиха ли се добре? Как... Малко по-подробно ми обясни, Моница. Вътрешно да приказвам. Сега хубаво всичко мина, малко, обаче много малко беше. Еми тук в Холандия, така ти откъде си? Аз съм от Германия. А там по-дълги сватби правите. Добре. Меркеля да вече няма. Аплодисменти за най-добрия тиктокър, дами и господа! 20 евро дава на мене. За оркестъра дава една пара. За черната гайда Диан Дошков 10 евро дава специално. Така. И за Малкия принц дарява 100. 200, 300, 400, 500 евро! Една музика да дойде специално за него. Всички да пеят. Всички да пеят заедно. Сенберга да чум. Чакай да питам дали има още даряване, а ти остани на сцената, че ми хареса
Как се представяш? Веднага продължаваме да свършим само даряването. Останаха две даряния, три може би. От Наско и Живка 100 евро, да са живи и здрави. Заповядайте, господине, първо при мене, па после при оркестъра, ако обичате. При нас е малко, братно. Къде е това при вас? Шуменския край, Върбица. Върбица. Ей, аз за втори мой роден град. Къде е било такава Върбица? Заповядай. Добре дошъл. Данаил и? И Светла. 100 евро дарява, да са живи и здрави. А, ти си колега на Диан. 10 за Диан Душков специално. Диане, поздрави колегата си специално. Хайде. Има ли, няма ли? Има. От Мемо и Есма, 150 евро. Са живи и здрави. Ферди и Асие, 150 евро. И от Мишо и неговото семейство, също 150 евро. Ако може се господата да заповядат на данзинга. Хайде една музика за трите семейства. Спирам само да попитам има ли, няма ли. Предполагам, че свърши даряването. Ако има някой, който е закъснял, аз все още съм тук, пак ще, как се казва, Гечгер, не Геневаро Джаз. Сега, дами и господа, приключихме даряването. Благодарим ви за търпението и разбирането. Благодарим на тези, които останаха и след даряването. Искам да поканя всички на сцената на дансинга сега, за да се забавлявате на Макс. Сашо Райков взема тъпана. Колегата е със саксофона и гайдата, така че хайде момчета, вие се оттук насетне, комбон да има!
кукутките! Хайде, кукутки! İstek üzerine kara kaşlı diyoruz si kolegi. Haydi. İ kara kaşlı yar söyle derdini. Yine bileyim ben seni cama geldiğini. İ candan sevdiğini. İ gönül verdiğini. İ kara kaşlı yar yar söyle derdini. Sevdan idi, bilmeyenin vay hali
no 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 no
Thank you.